Следва стих за, за Левски, поднесен от Никола Кирилов при Нъча Христо Ботев, 1927 година, село Куркина, община Бобов дол. Който е синът от герой, Левски мило брат, че се нарича той. В робство и неволя, беден се родил, но сърцат пораснал малкият Васил. Имал глас на слава и орлов замах, над селцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен старец и хлапак. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Но узнал султанът, побеснял от яд и потеря пратил след юнака млад. Криели го дебри, пещери скали, пазили го хора с верове орли. Ех, братле, расти ми бързо, расти смелостта на Левски да добиеш ти. Не смълчака, братче, всеки сторва път, смелите ракети утре ще летат. Тъй за Никола Кирилов при Народно читалище Христо Ботев, 27-ма село Куркина. Благодаря му.